всъщност 20-тина играчи, без тези от Манчестър Юнайтед, които вчера бяха замесени в финала за купата. Нова хубава атака на Англия и това вече е гол. Хари Кейн открива резултата, изпращайки топката във вратата на Волкан Бабаджан. Две демонстрации на страхотна скорост в играта на англичаните. При втората с наистина демонстрация на страхотна визия. Добре успя да задържи топката в игра на тъчлинията Кайл Уокър. Хари Кейн обаче тук е в засада в момента, в който получи топката. Няма съмнение в това. Интересно как това не беше видяно. Стърлинг се замеси, добре задържа топката, след като я беше спасена в игра от Кайл Уокър. После хубавото подаване беше от страна на Деле Али. И пропуснатата засада от страна на Гуидо Клеве беше използвана от Хари Кейн, който не остави никакви шансове на Волкан Бабаджан. В този случай обаче трябва да кажем, че защитите на Турция